Добър вечер! Вие сте с Сексологи, предметът, който вече се учи и в Харвард. Тази вечер ще се изпитваме на тема Стриптиз. За еротиката в задимения бар и голите тела ще си говорим с моя гост днес в студиото, Георгио Сърбинов. Здравей! Много ми е приятно, че си на гости в студиото. Знам, че имаш и сценичен псевдоним, Тарзан. Кой ти го даде? Ти сам ли го измисли или публиката те нарече така? Ами всичко тръгна... 2018-та края от а, така наречения конкурс Мистър София, тогава нямаше мистър България, и аз участвах и имаше кръга на таланти, който всеки трябва от моделите да представи себе си в най-добрата светлина. Някой е бил футболист, джунглирал, някой е бил певец, някой е правил ма ма магии. Аз също време трябваше да покажа моят артистичен талант и много обичам да танцувам и да забавлявам хората. И всичко тръгна от това нещо. Направихме костюм. Междувременно един от а, така известните фотографии тук в България ми направи една снимка, която съм на едно дърво чисто е, гол. И оттам вече тръгна прякора Тарзан. Направих шоу, което е така близки до образа на Тарзан. И от 12 човека жури, 10 бяха жени и 10 -те ми дадоха най-високата награда. формулата ти се оказала абсолютно печеливша. Да. След това обаче го обръщаш в професия, стриптиз. Разкажи ни малко повече за стриптиза като професия и въобще изобщо като понятие какво означава, откъде тръгва. Предполагам, че знаеш историята. И да, стриптиз идва от стрип и тиз, което означава стрип, нали, събличам се и тиз дразни. всичко става от така, нали, почва така да се включва еротиката, елемент, който бавно се съблича, мъжа или жена или модела, който да възбуди максимално сексуалните му инстинкти и чувства към другия човек. Съответно, всичко става бавно, съблазнително, да може да възбуди тези инстинкти. То, това, си е един вид изкуство, така да кажем. Абсолютно. Да. Изкуство да съблазняваш. Да. Това обаче най-вероятно не го умее всеки. Да, ти трябва да притежаваш чар, харизма, аура, енергия, а, мимики, ако щеш да влезеш в образ, от най-често образите са ли нали, пожарникаря, полицая. Да, трябва да попитам кои са най-атрактивните и желани от жените в случая образи. Да, ами казал. не мога да отговоря за всички, но най-често са срещнали тези образи, обаче, понеже моят образ е тързана момчето от джунгата, пълен дивак, който търси своя джейн да опитоми. И този образ е много интересен, защото е нещо различно, далеч от а, цивилизов... цивилизованите професии, като пожарникаря, като полицая, като моряка. Тоест ти имаш повече поле за действие, така ли да го разбирам? <сък> <сък> да, всеки влиза малко или много в някакъв образ. И тук искам да отбележа, че ние сме така артисти. Защото не всеки може да владее нали, това изкуство, <сък> да влезеш в образ и да го предадеш. Знаеш ли, докато се подготвях, попаднах на нещо много любопитно и то е, че американците предпочитат да отидат на стриптиз вместо на, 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 на театър, на концерт или на кино. Това отчудва ли те? Лично мене не, защото съм ми доста и света и виждам как по различен начин възприемат това нещо, защото те са по-широко скроени хората, обичат да ходят на театри, на кино, на такива шоуа, които всъщност а, да възбудат точно тези инстинкти, които милисват от ежедневието, от цивилизацията, от работата, от, а, те по този начин се забавляват. Докато, примерно, тук малко по-затворено -по е, хората виждам, че се забавляват в пчалкотеки, в музики, в певци, докато там е малко по-различно, изкуството е Тоест, по Тоест в България тази артистична сцена е все още не толкова добре приета или табу тема, или хората се претесняват да ходят по такива шоуа, които ти казваш. Каква е, къде е, всъщност е точно проблема? Ще ви обясня. Преди 15 години не беше така. И тук идва следното нещо. Медиите. Тоест телефона. А... Примерно една жена, която иска да се забавлява и си има примерно нормален начин на живот, като излезе в, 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 в такъв вид клуб, например стриптиз или шоу, което забавление е забавление за момичета или само за мъже и така нататък притесняват се да не излезе това нещо и какво ще кажат колежките ми, ага. какво ще каже шефа ми, какво ще каже детето ми и така нататък. Не могат да разберат границата и това, че ти се забавляваш. В същото време аз не мога да го кажа и за себе си, че моя професия а ми е хоби. Аз се забавлявам с това нещо. Въпреки, че нали, е доста доходоносно е, аз имам нали, друга работа, съвсем друго Ще се занимавам. Говорим на края на предаването да. за твоите други. Така че това за мен е вид забавление, ми носи мене лично удоволствие, защото обичам да танцувам и обичам да забавлявам хората. Поставяш ли си граници? Имаш ли а, граници, които на 100% не прескачаш цената на всичко, независимо от това дали е високо финансово предложение от а, готина дама или примерно някакъв друг вид? Желание, което са отправили към теб. Имаш ли твои граници, които поставяш? Разбира се, че имам а, мои граници Имам, а, изградил съм една такава много висока ценност система, която не мога да я наруша. Mm -hmm. И това всичко се случва от моя опит, от моите години и възпитанието и това, което съм а, получил от семейството, приятели, роднини и така нататък. Как се справяш с такива напористи дами, които пък обратно на тези, за които говорим, че се претесняват да отидат да се забавляват на такова място, имат други, които изобщо не им пука и са ужасно разкрепостени, дори нали, резки, дръзки, нахални, влизат в личното ти пространство. Как се справяш с такива жени? И случва ли се често в бара? Или по участие? Интерес на да. Случва, случва се доста често, защото те в крайна сметка за това отишли. се отишли. Деца вика да разпуснат, да и разкъсат веригата. влиянието на алкохола предполагам, че нещата е Абсолютно на всичко, защото те в момента има един такъв момент, който пада предето, дет му викат и почва да се забавляват на Макси. И понеже нали, приятелки от тук от там ги снимат и гледат следващия ден какво са. Ама това аз ли съм? Не Ма това аз ли сак. съм? Да, не се вярва, защото те отишли са в крайна сметка точно това да направят, да се разпуснат, да забравят с проблеми ежедневието, какво и какво има. Добре, да, не може да ме убедиш, че пък и това влизане в личното пространство толкова рязко е приятно за един артист, да кажем в случая, защото нали, това го приемаш като професия. Значи всичко си има граници, които нали, естествено само с поглед, с усет, с движения, манери може да разбере от среща, от среща до къде, че разбираш нали, тук е границата. Съответно, нали, аз никога не съм прикалявал нито с пушвотия, мръсотия и така нататък. Не съм давал никога повод, въпреки че съм, разбира се, имал много неприлични предложения.